изтеглят заедно, за да оставят играч на ЦСКА в засада. Центриране на Антон Недяков за прошляхрена в града. Сега Рубен Пинто стреля и това вече е гол. 1-0 за ЦСКА. Рубен Пинто е точен в 60-та минута. Доволен е Пинто от това, че открива резултата. Да ви призная, първоначално ми се стори, че Рубен Пинто е зад защитата на русенци. Значи има засада. Ще видим обаче какво ще ни покаже повторението. След 60 минути игра, чакането за феновете на стадион Българска армия приключва. Рубен Пинто е точен. Самият той се завърна след титулярите в миналия кръг срещу Локомотив Горна Оряховица, след като преди това лекуваше контузия. Ето го удара с глава на Преслав Ирнов и сякаш наистина Рубен Пинто е зад последния в защитата на Дунав, а именно това е Марио Петков. Бягна това обаче от погледа на Георги Славов. Може би пък много по-добър ориентир ще ни даде и очертанието на вратарското поле на Мартин Луков. Иначе беше на отлична позиция Георги Славов. Хубаво изпълнение иначе на Рубен Пинто, с което той даде аванс на ЦСКА.